катастрофа. Самостоятелна? Да, самостоятелна. В движение се е запалила колата. А газово ли има какво? Не, бензин е. С бензин? Да. Бензин е, брат ми просто е шофирал, в един момент му е свършило горивото, изпаткало и се е запалило. Но няма пострадали, няма... Това е най-важното, да, че няма пострадали. Е,